Евродепутатът Ева Пълнова посочи, че центровете за прием на мигранти, така наречените горещи точки, трябва да бъдат разположени извън територията на България. В нито един момент не е обсъждано тези горещи точки да бъдат ситуирани в България. Напротив, извън България и не случайно се обсъжда една голяма сума да бъде определена и да бъде дадена за бежански центрове и лагери извън Европейския съюз. В нито един момент не е ставало въпрос, че тези центрове трябва да бъдат ситуирани в България. Говорителят на БСП Атанас Мерджанов обясни пред журналисти, че преди да се коментира темата, е необходима достатъчна надеждна и обективна информация от службите за сигурност. Ставаме свидетели за пореден път как горещите, важните новини за България ги научаваме от Брюксел, без това да е споделена позиция на българското правителство. Нещо, за което ние настояваме от началото на тази година, правителството, лично министър-председателя да се ангажира с единна българска позиция, която достойно да бъде защитена. Горещата точка може и да е нещо уместно, може и да е нещо важно за България, но за това трябваше да бъде проведена достатъчно сериозна дискусия с експертите и подчертавам с всички политически сили. В същото време премиерът Бойко Борисов заяви, че у нас отдавна има такива центрове. Той подчерта, че Европейския съюз трябва да отчита желанието ни да защитаваме Шенгенското пространство, въпреки че не сме в него.